някъде между старото и новото време, между модерното и традиционното земеделие, между мъдростта на нашите прадеди и съвременните методи на животновъдство се роди марката Харман. В нашите цехове оживява наследството на истинските български продукти, създадени от висококачествено мляко и месо, добити в собствената ни ферма. Всеки етап, от посяването на първото семенце до приготвянето на крайния продукт, е част от затворения цикъл на производство, който гарантира съхранението на автентичността и високото качество. Харман е повече от марка. Тя е стремежът ни да съберем поколението около масата и да обединим старото и новото време. Харман. Здравейте, уважаеми любители на фолклора! В навечерието сме на най-светлия християнски празник – Коледа. По този повод ще ви представя една тематична постановка, изпълнена от танцорите от танцов състав Лудоселци при Народно читалище Развитие, село Дивич. С нея те спечелиха най-голямата награда Златна брадва на авторитетния конкурс в град Закопане, Полша. Приятно гледане! Колкото искри в огнището, толкова пиленца до двора, пълна къща, пълни камбари с зърно, пълни кошари с добита. Дай Боже, дай Боже, дай Боже, дай Боже.
прости ме, моля ти се от душа. Суми разум надари ме, да не мога да греша. Дай ни, мама, дай на татя здраве, сили за живот, мир, любов на всички братя и добро на цял народ. Амин. Амин. Ako si zaspal, savodi se, ako si sanera, rasadi se, ako si zaspal, savodi se, ako si sanera, rasadi se. Dobar večer, kolade, kolade, tazi večer, kolade, kolade, tazi večer, kolade, kolade, padni večer, kolade, kolade, Bog se rodil, kolade, kolade, i Vasilčo, kolade, kolade, će zapret na kolade, kolade, Belisko ti kolade, kolade, će okapa kolade, kolade, malaj Boga kolade, kolade, malaj Boga kolade, kolade, i Vasilčo kolade, kolade, pogodu mi kolade, kolade, tazi pesen kolade, kolade, toliko zdrave kolade, kolade, tazi kršta kolade, kolade. Добре сте ви дошли, Коледа. Добре заварили! Тоскравай, сме Радко Весен на вас наречен. Да сме много здрави, да има живот от тая къщата година. Пак да дойдете. Дай Боже! Ей, юнаци, керам кълбаци, и те сме рано ранили, късно къснили, че сме дошли при този стар станеник Доминик. Това е Висало. Ние го мислим лош човек. Ще излезеш, ще нагониш, ще набиеш, ще натроши. Той излезе добър човек. Отвори чемшир порти, поведни в равни дори. Кръщи високи, мъзи дълбоки. Наточил вин да ни бои, кравай ден дари. Кравай сме Рако Весен, на нас наречен. На кравая сребро и злато, кръст дукато. Да кажем, дружина, амин! Амин! Кой подава, пак да дава. Господ здрави да му дава. Дай Боже! Дай Боже здрави да ни дава. Коледари, няма ли да ни изиграете вразаята?
Јакова, мома, нема да испеете една песен за неја. Похвали се дојна мома, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Јас си имам 9 ризи, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Десетата на срно и злато, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Десетата срно и злато, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Одговарја Данко Чобан, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Јас си имам 900, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. 900 вако стадо, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. 1000 се шиленца, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Одговарја дојна мома, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Јас ќе стана древенети, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Ще изморја 900, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. 900 вако стадо, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. 1000 се шиленца, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Одговарја на Кучоба, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Јас ќе стана дребен мурец, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Ще изгриза 9 ризи, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. 9 ризи копринени, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. 1000 срво и злато, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Пак ќе зема дојна мома, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Колко думи тази песен, дојнеле коладеле, момнеле коладеле. Колко здраве тази къща, дојнеле коладеле, момнеле коладеле.
Bože čedo, rodilo se Bože čedo. Kolade, lade, kolade, lade. Довиждане, приятели на фолклора. Надявам се, че това, което видяхте, ви е харесало. Желая ви светли празници и до нови срещи с Негово Величество, Българския дни фолклор. Някъде между старото и новото време, между модерното и традиционното земеделие, между мъдростта на нашите прадеди и съвременните методи на животновъдство, се роди марката Харман. В нашите цехове оживява наследството на истинските български продукти, създадени от висококачествено мляко и месо, добити в собствената ни ферма. Всеки етап, от посяването на първото семенце до приготвянето на крайния продукт, е част от затворения цикъл на производство, който гарантира съхранението на автентичността и високото качество. Харман е повече от марка. Тя е стремежът ни да съберем поколението около масата и да обединим старото и новото време. Харман. В този момент, уважаеми зрители, поставяме и краят на днешното издание на седмицата на екран. Това бе и последното титулярно предаване за настоящата 2025 година. Следващият понеделник ще предложим на вашето внимание обзорно издание на седмицата на екран. От мое име, като водещ и от името на целият ни екип, изразяваме нашата искрена благодарност към вас, нашата публика, нашите зрители, нашите приятели, спокойно мога да кажа, за това, че през последните 12 месеца ни гласувахте доверието си, за да се информирате от нас, за да научавате интересните и важните неща за Шумен, да ви срещаме, надявам се, с любопитни и важни гости. Пожелаваме ви, разбира се, едни светли празници. Нека коледните празници донесат много благоденствие, щастие и здраве във вашите домове. Телевизия Шумен, надявам се, отново да бъде част от вашия живот, не само по време на празниците, и през следващите 12 месеца, когато, разбира се, седмицата на екран ще продължи в своя титулярен формат, защото и първият понеделник на януари ще ви предложим обзорно предаване. От мен, Красимир Кънчев, спокойна и приятна вечер, една успешна и светла седмица и весели коледни и новогодишни празници. До скоро! Предаването «Седмицата на екран» се излъчва със съдействието на Алкомет. Над 40 години устойчиво развитие, иновации и доверие.